Христо Янев е бивш български национал. Роденият в Казанлък футболист е номер едно на ЦСКА за 2005. Три години е част от френския отбор Гренобъл, но прекратява състезателната си кариера в началото на 2014 година. Година по-късно многократният шампион на България е назначен за старши треньор на ЦСКА. По време на сезона червените печелят 38 от 39 мача. В името на кампания за Център за деца с проблеми в развитието, Христо Янев пребори страха си и изкачи най-високият връх в Западна Европа – Монблан. Изкачва се на близо 5000 метра височина, за да подаде ръка на децата, като събере още съмишленици по пътя. Коя е следващата стъпка? Христо Янев влиза в главната роля. Много ми е приятно. Добре дошъл. Добре заварли. Как изглежда света от този връх? Красиво. Ако трябва да бъда честен, нещо, което не съм си представил от този момент, видях с очите си, виждаш неща, които за първи път минават през главата ти. А наистина, имал ли си някакъв страх от високо или... Не, нямал съм страх такъв, какъвто хората си представят от височина, от тежко, от трудно. Просто се сблъсках с неща, които до този момент не бях виждал в живота си и препятствия, които не бях преодолявал. От такава гледна точка успях да се преборя с себе си. Имаше ли момент, когато наистина усети жега, да ти го кажа така? Имаше такъв момент, някъде около 4300, може би час преди да стигнем до самия връх, спряхме за около 20 минутки да се преоблечем, да се подсилим и тогава усещах как напрежението започва да се покачва в самия мен, как умората почва да идва малко по-бързо, отколкото очаквах и нещата станаха малко по-тежки от това, което си представях. А защо избра тази кауза за тези дечи? Се познаваш ли такива деца или родители? Разбира се, аз съм се сблъскал с някои от тези проблеми в личен план и трябва да ви кажа, че това са неща, които са около нас и ако ние обърнем внимание, ще оставим проблем, който е разрешим, да бъде такъв, който да отиде в небитието и да ни дареме възможност тези дечица да имат нормален живот като всички нас. Разкажи ми за твоята среща с аутизм. Сина ми, като беше малък, имаше проблеми, част от спектъра, който обхваща аутизма. Трудно проговори, късно проговори, без подкрепата, без точните грижи, без това да ни кажа точно какво трябва да направим за него, нямаше да може да се справим. Аз съм безкрайно благодарен на хората, които го направиха това нещо. Затова ние от 7 истории искаме да подадем ръка на всички, които са се сблъсквали с този проблем, на хората, които не знаят за него. Точно това качването на върха беше нашия начин да разпространим това нещо, да покажем, че съществува този проблем, да говорим за него и да вземем решения, които биха били добри за тези деца още в най-начална фаза. Ти си вярвал, че всичко ще е наред, всичко ще се оправи. Разбира се, но вярата не е достатъчна. Трябва професионалисти, които знаят какво да направят, кога да го направят, как да го направят. Трябва хора, които да ти кажат в кой момент как се държиш с детето си, какво трябва да промениш в начина си на поведение с него, какво трябва да промениш като изисквания към него и към начина му на работа с теб и с хората, които ни заобикалят, защото когато ти излезеш навънка, най-нормалното нещо за един родител е да иска да разговаря с детето си, да иска да потича с него в парка, да иска да си поиграе с други деца, приятели на родителите. Така че, без да получи професионална помощ, това дете може да отиде в съвсем друга фаза от развитието си, а не така, каквато всички не искаме. Кой ти помогна тогава? Тогава ми помогна професионално логопеди, психолози, които ми подадоха ръка, които се отнесаха много професионално към това, което се случваше с развитието на моето дете. И оттам нататък разбрах, че има неща, които са много важни. Говоря за нещата, които са извън терена, защото всичко, което до този момент гледах, е това, което се случва на терена за мен. И от този момент нататък си дадох така сам към мен за себе си нещо като идея се зароди в главата ми да направя нещо съществено за тези дечица. Тоест, сега разбирам символиката в изкачването на този връх, че родители като теб няма да се спрат пред нищо. Разбира се. И ще вървят нагоре, каквото и да им коства.
Това е наистина символика, защото ако аз да приеме, че съм физически здрав, че съм подготвен добре ментално, приемам това предизвикателство. Има някои родители, които дори не знаят, че съществува този проблем и го оставят да, така, да мине в бъдещето. Казват се, детето ми ще проговори по-късно, нека да ни бъда настоятелен, нека да ни бъда така лош с него, за да му се карам. А те всъщност не знаят, че този проблем съществува, той е пред нас, ние трябва да му обърнем. Ето ви. Ето ви. И двамата сладури, и красивата ти съпруга, да сте живи и здрави. Значи това е най-хубавото нещо за един родител, за глава на семейството, да види, че всички вкъщи са усмихнати, да види, че всички вкъщи са спокойни и да знае, че има самочувствието да излезе навън и да направи всичките неща, които всяко едно нормално семейство иска да направи. Как се запознахте с Деяна? Кажи ми две думи за нея. Запознахме се на полет. Тя беше на самолет. Аз пътувах за матч в европейски турнир и така запознахме. Видяхме се, поговорихме и така нататък. Какво би ми казал за нея? Що за човек? Прекрасен човек. Изглежда много слънчева, много слънчева, добра. Както и изглежда, такава е в действителност. Човек, който ни дава голямо спокойствие вкъщи, държи се прекрасно с децата, с мен, дава ми нужното това, от което имам нужда, така че човек не може да се пожелая повече. След като се върна от Монблан сега, как гледаш на живота? Не гледам от високо, трябва да бъда честен. Гледам по начин, по който да бъда максимално полезен първо за каузата, която ние сме приели от Серия истории, защото наистина всяко дете заслужава. То първо заслужава равен шанс и второ заслужава да има къде да получи това необходимо за него точно и навременно лечение. Ще се бориш ли за тази кауза? Ще продължиш ли да се бориш? Така както се приборих със себе си да се изкача до върха, така както винаги в нещата, които правя и в живота, и на терена, съм показал, че до края се боря с това, което искам, ще направя всичко възможно да доведа каузата до край. Както се случи тогава и с ЦСКА през 2016-та, знаеш ли, вмъквам го това малко неочаквано, но тогава аз съм ЦСКАр, казал съм го на няколко пъти. В апаратната има много ЦСКАри, има и левскари. Ние уважаваме левскарите. Ние уважаваме левскарите, разбира се, Даско Сираков беше тук миналия месец. Тогава също изглеждаше като стълба, качване нагоре, от трета дивизия, до купата на България. Тогава беше нещо, което никой не очакваше от нас, никой не изискаше от нас. Появи се спонтанно. Разцъфна като нещо, което кара всяко едно така същество в теб да се докосне до идеи, които ти си имал за твоя любим отбор, за каузата на това, което разпространява клуба, защото един клуб на първо място е уважение, респект. И ти трябва да покажеш, че защитавайки идеята на клуба, в който си, всъщност можеш да разпространиш всичко, което имаш като... Казвайки това, какво за теб България, Христо Янев? България е нещо, което нося винаги в мен. Старая се да показвам, че ние не сме по-лоши от другите. Напротив, уважавам всеки един, който се занимава с каквото и да било. Имам респект към хората, които се отнасят по начина, по който аз се отнасям с тях. България не трябва да бъде лозунг, а трябва да е нещо, което ти да покажеш на света. Много ти благодаря. Дами и господа, така приключва и седмия сезон на 120 минути. Сложен сезон, като за всички хора. Пожелаваме ви да покорите вашите лични върхове. Ще се видим отново през септември. Благодаря, че сте с нас.